Бизнесът с телефонни измами в Разградско се разраства. Това сочат данните от съдебните дела, заведени срещу заловени извършители. Оказва се, че в този доходоносен бизнес се пробват все повече жени от целата около Разград. Те успявали по интернет да заблудят руски граждани, живеещи в европейски страни, че ще се омъжват за тях, за да ги принудят да им пратят големи суми пари. Така дамите си докарвали печалба от десетки хиляди левове на месец. За да пленят мъжете, те изпращали не своя снимка, а обложка на черопогашник с красива жена. Опита показва, че това действа безотказно. Друг трик на дамите да казват на кандидат жениха, че са тръгнали към него, но по пътя са били обрани и им трябвало пари. Най-фрапиращия случай е на жена от Разградско село, която примамила мъж от турски происход с версията, че й трябва 200 000 лева за строеж на мусулманско училище. С средствата се построила голяма къща, а дарителят бил излъган, че парите са използвани по предназначение.